отиваме за морето. Взехме си за пиене и ядене от Shell. Аз си взех любимия ми сандвич с телешко. Тя е с тьонга и вече сме щастливи и доволни и може да тръгваме. Защо ме гледаш лош? Какво съм ти направила? Току-що исках да се снимам с Артур в Хесбургер, който е към Бургас. Обаче ми казаха, че не мога да се снимам вътре в заведението, защото било забранено да се снимаш вътре в заведението. И затова специално излезах отвън, за да проверя. И ето какво има на вратата. Ето тези знаци, без ховърборди, видеонаблюдения вътре, без животни, не се пуше, без кънки, без скейтборд и без тротинетка. Ами аз тук никъде не виждам табела, че е забранен да се снимаш, но нека. Моме, ще се снимаме отвънко на първото ни пътуване до морето, защото трябва да го документираме, за да може после да си го гледам и да си спомням колко е бил малък. Артур не ще спадна в истерия, защото много болят зъбите, обаче когато го намажа с кремче, веднага се успокоява. Така че сега ще намажем постоянно с кремчето. Това е. Най-накрая. Да, след 5 часа път. Много се готвим. Пумано! Къде сме? Я да видим как се казва хотела. Оха! Значи, за първи път искам да ви се похваля, съм с толкова много багаж. В принцип, взимам 10 куфара, но този път сме само с тези двата. Артур, нашия общ куфар, като да не повярваш. И ето тази чантичка, тук има някакви малки неща. И не си серам, разбира се, с кремовете. Само това е. По принцип, носа два куфара за мен. За 3 дни. Къде дойдохме, мамо? На морето ли сме? На морето? Кажи. На морето ли си? А? Къде си? Къде, мамо? На морето ли сме? На морето ли сме, мамо? А, окей. Чиваме да видим стаята. Да. Ето малко се повърна, ама сега ще го проблечим. Кажи, защо си щастлив? Нон-стоп храна има. Откакто е сменил категорията от 57 на 65, само храна го интересува, това ме е най-важното. Супер! Много обичам големи стаи. Мамо, имаш си кошара! Стърче има кошара! Гледката е просто уникална. Значи, на пристрастение към кафето. Много му е важно, че има кафе машина. Нали, мамо? А? Ела да видиш, мамо, каква гледка има. Ела да видиш, мамо. Колко е хубаво. А? Вот. Дай ти ли облича бебето, мамо? Да? Дай ти момчетата. Дай ти тигърчетата. Иначе. А! Печем на бебето! Почвай! Буквално вижте къде е плажа на една крачка. Вижте буквално къде е плажа на една крачка. Тук има и детски кът за децата. Решихме да хапнем малко плодове. Има и аниматор, който се занимава с децата, много яко. Значи е безплатен сладолет, просто ме спечелиха.
Така, понички. Много хубав дюнер. Малко се нарушавам диетата, която съм на почивка. Липто за спа. Баща му очака. Айде в дъжда. Сега добра идея ли се струва да ти излезна така? Бос. Водата то полет. Да, ще пипам. Пипници. Мамо, ти къде си? Чакай да видим. Време е за вечера. Мамо, за вечера ли е време? Много си красив. Приличаш на баща си. Имаше щанца суши и започнах с някакви морски неща. Това е октопод. Понеже обожавам морски неща и сега отивам към салатите. Има супер, супер огромно разнообразие на салати. Храната просто е страхотна. Има сьомга, скариди сьомга. Скариди. Беше цяла купа, нямам просто търпение да ги опитам. Просто храната е уникална. Срам ме да докажа, когато взех скаридите са просто уникални и сьомгата също. Персонал е супер мил. И ни донесоха напитките, не беше нужда да ходим да се взимаме. Какво ще кажеш за персонала? Персонала ми направиха много добро впечатление. Що? Ти кажи, ти ходиш да взимаш. Като пожелаеш нещо, веднага действат. Отиват, дават тя. Не като други хотели. Ама изчакайте сега, ама... И сега след малко... Тука направо фърчат. Да, и са много мили. Да. Ако на разходка. Много чужденци има. Прибрахме се Артур да си хапне, но май ще си останем в стаята. Ще си почиваме и ще гледаме телевизия. Здравейте, приятели! Както знаете, днес имам рожден ден и получих страхотен подарък от OneGift. Защо искам да ви разкажа малко повече за тях? Защото те изключително много ме впечатлиха. Освен, че предлагат наистина уникално направени кутии с различен алкохол, различни бомбони, просто страхотни за подарък. Освен това, те работят с няколко фондации и вътре в кутийките има ръчно изработени неща и картички, и част от сумата отива при деца в неравностойно положение. Така че, купувайки такъв подарък, освен че супер много ще зарадвате някой, понеже наистина нещата са изключително вкусни, вече ги пробвах някой от тях, изглеждат наистина страхотно, могат да се направят индивидуално, има много различни неща. Освен това ще зарадвате и някое детенце, т.е. ще помогнете и на детенце в неравностойно положение, затова изключително много съм впечатлена от тях. Влезте да ги разгледате. Кажи добро утро, мамо, отиваме на закуска. Кажи добро утро. Скаш ли да ти сложи мама шапка? Много си сладък, мамо. Че ме стата да се облечем бански на мечетата.
Значи, откъдето да мини, просто задължително всеки разпознава, че е борец, защото е така, вижте това. И така направо му пише. Не, снимай му другия. Те и двете са такива. И двете са такива. Който мини само като види емблемата, е така, ето пише борец. Това е лична карта. Много си приличате, мамо! Бармана ме зна за страхотен коктейл и ми кесам. Абе, не пускай количката. Мамо! Баща ти иска да те пусна на свободен ход да идеш до плажа. Какво казаха? Как стъпва? Нашият татко пак намери какво да спортува. Ама видеото трябва да започне как го вкарваш вътре, не знаеш? Mm-hmm. Я да пробвам на тази. Време за обяд. Мамо, купрете ви с тати. А? Къде сте? На плажа? А, мам? Къде си ти, бе, моето момче? А? Ти голяма работа, бе. Голяма работа си ти, бе. На море ти отишъл на 3 месеца. Яма погледни. Погледни, ма. След като се починахме, Микей беше на масаж и сега отиваме на вечеря. Време е за закуска и след това ще ходим на плаж. Дойдохме на закуска. Артур отново е на заспиване. Хайде, мамо, отиваме още веднъж на плажа и след това си ходим. Ама? Скоро почна да си играя с играчките вече. Бебчо пак е на плажа. Какво риташ, мамо? А? Харесва ли ти на плажа? Да. Да. Ти, ти къде си, мамо? Къде дойде? На морето ли, мамо, дойде ти? Я покажи снимката. А? Я покажи усмивката. Не знам, тая прическа и тия очила просто са... Просто са страхотни. Знам, в морето. Къде отивате, бе? Къде отиваш, мамо? А! Кой сте, али? Какво стана, мам? Чакай. Я да ви мам. Ти готов. Тати учили да играе волейбол, ние май пак ще се спинкаме, нали, мам? Ами това беше почивката ни. Много сме щастливи, много сме доволни. Наистина беше много хубаво. Артур също е много щастлив. Ето го играе си с играчките. Влече за първи път на плаж. А на хотела му давам 10 от 10, защото храната е много хубава, което за мен е много важно на такива хотели. Плажа е много хубав. Чисте, частен е.
на самия хотел си, което за мен е много важно, особено с малко дете, защото не е лудница, спокойно е, много добра, приятна семейна обстановка. Просто мисля, че е перфектният хотел за семейни почивки. Аниматорите също са много готини и постоянно има игри, което Микяй специално много го впечатлява, той постоянно обожава да играе игри, някакви състезания и така нататък. За него беше просто много интересно. И другата година пак ще дойдем. Артур като порасне малко да си играе с другите деца. Много се надявам видеята да са ви харесали, видеото като цяло да ви е харесало. Ако ви е харесало, subscribe за канала, знаете. И се надявам да има още много такива видеа.